Аз сам се бия, бе, ще ме бах педрасите. Те се почнаха, ви си хилите тук, ни се страна му отмък. Ти верно ли става шапка ще игра? Къде е Владо? Става шапка с Фолик 2. Усмях. Е, така. Метър си, те падат, нали? Тегло. Като, кой беше Mortal Kombat? А, джувки дув деплер. Не, това е само джувки. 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 Не, дув деплер. Ready for the hood? Не, ready. Къде те бъд? Не, джувки. Джувки е я. Джувки е дув депле. Въхси. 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 Джувки. Джеви си. Джувки. Джувки е, джувки. Джувки е дув.